Добър вечер! След днешния топъл и слънчев ден, утре ни очаква за облачаване. Слаби превалявания са възможни едва в края на деня. Вятърът в Дунавската равнина и по Черноморието временно ще се усили. Ще стане топло с максимални температури между 18 и 23 градуса. Атмосферното налягане ще се задържи около и малко по-високо от средното за месеца. Над планините ще бъде облачно, мъгливо, но топло. Възможно е на отделни места да превали краткотраен дъжд. Ще има и вятър. На 1200 метра дневната температура ще достигне 12, а на 2000 около 5-6 градуса. Днес на Балканите беше най-топло от цяла Европа. Повече облаци имаше в северо-западните райони. Утре там ще превали и дъжд. Ще остане топло и на по-голямата част от полуострова ще е предимно слънчево. Днес на Западна Европа настъпи подобрение на времето. Не така стояха нещата обаче в централните части на континента, където валя дъжд. Утре дъждовно ще е на Британските острови, но при нейте и по-голямата част от Западна Европа ще преобладава слънчево време. Разкъсана облачност ще има над страните от Средна Европа и Южна Италия. Превалявания се очакват около Алпите. Циклонът Улуй връхлетя Австралия. Стихията, съпътствана с проливни дъждове и вятър, достигащ 200 км в час, се стовари върху североизточните части на Австралия. Щата Куинсланд е обявено бедствено положение. Хиляди домакинства са без електричество, разрушени са и много постройки. У нас през следващата седмица ще остане топло. Във вторник и сряда ще превали дъжд главно в Западна и Централна България. В сряда валежите постепенно ще спират. Ще духа слаб до умерен вятър. В четвъртък постепенно няма да има и следа от дъжда. В петък ни очаква слънце и температури от 15 до 20 градуса. През почивните дни ще има временни увеличения на облачността, като в неделя ще превали дъжд. В събота максималните температури ще са от 17 до 22 градуса. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!